Отворихме вратите на най-големия търговски обект на Ортотех, това е Ортоцентър 1. Обединяваш в себе си всички продукти и услуги, зад които ние стоим. В портфолиото ни от успехи се нареждат и 2 спечелени европейски проекта. Като благодарение на тях Ортотех успя да въведе нови технологии, да увеличи производствения си капацитет и да увеличи възможността за иновации. А това ни утвърди като най-големия български производител на ортопедични медицински изделия. Извършен е в същия период и мащабен редизайн на цялата продукция, модернизирани са над 60 продукта, създадени са над 40 нови и направихме пълно ребрандиране на начина, по който работим, на визията на продуктите, на уебсайта и опаковките. Няколко години по-късно създаваме и 3D контур серията си, обхващаща направата на индивидуални стелки, чехли и сандали по нова технология, чрез 3D образ на ходилото. Чрез нея се запазват сканираното ходило на клиента и дигиталния проект, което позволява повторение на поръчката със същото качество на изработка, но в доста по-кратки срокове.